Дами и господа, намираме се в малкото Сараево, караме издание и се опитваме да снимаме фойерверки. За съжаление, абсолютно безуспешни опити. Първо, защото нищо не се вижда без стъклото. Даниел, той шофира, но за съжаление виждате каквото и той вижда. Просто няма как. Иначе обстановката е доста цветна, бих казала. Ще се опитам да заснема кадри. Може би виждате за какво става въпрос. Да, чудесна работа. Браво, добро представяне. И звука си го бива, ако знаете как смърди на война, просто не е истина. God damn it. Иначе хората се събират и си стрелят, и се забавляват. Общо взето е страхотно. Искам да ви кажа, че това е единствената бензиностанция, която първо е бензиностанция по моите критерии и второ, която работи дори на Нова година. Малко ще видите как някакви хора просто се побъркват. Улици празни, хора пияни. Традиция е тук с шапки общо взето. Хората се държат изчанчено и ексцентрично. Стъклото все още вече по-добре, но все още не се вижда нищо. Хората си крещят, вече наближава 12 часа. Има само 3 минути до тогава. И смятам, че ще паузирам, за да направим още едно клипче по-късно. Намираме се пред сградата. Ще намерим място да паркираме. Може да видите за какво става въпрос. Общо взето на улицата гърмят някакви странни неща. Някакъв човек с каска и още някакви други хора. Общо взето парад на улицата. Голям кеф, нямам думи. Виждате каква мъгла е навънка. Това не е защото имаме мъгла по принцип, а по проста причина, защото е изключително задимено. Виждате какво става на улицата. Много яка работа. Яката работа, както кажеш един колега. Яката работа. Това е молът отвън, където работя. Съжалявам, че нищо не виждате, защото стъклата просто наистина не го позволяват. Но като цяло си е голям шоу. Тунелчето между двете сгради. Ето го, външната част на мола. Чист, бял, спретнат, аз го чистя. Ето, тук сме и сега. Много яко, брат, много яко, нямам думи. Общо взето ме трябва да тичам, защото сега по едни стълби съм се скачвал, направо ми се еба майката. Общо взето луната, това била луната, грешка. Много яко. В принцип е доста размазано тук, но на мен много ми харесва. За църквата какво става, нямате идея. Леле, много е красиво. Мисля, че трябва да използвам дадения ми ефир да чести на нашата скъпа приятелка Даре за годежа с една невероятна заря. За честито, Даре! Ама иначе много ма бива с думите, направо нямам думи. Окей, спирам, беше ми приятно, ще ви снимам до година. Дами и господа, зарята приключи. На някои места все още не са осъзнали, че е Нова година. Но да не се притеснявате, ние сме на нашата фейврит бензиностанция. Както виждате, тук хората си сами се зареждат, общо взето. Разказвал съм на всички за какво става въпрос. Стъклата вече са супер размразени. Цените, както виждате, на бензин, дизел и разни други такива. Отсреща е блокът, в който каченици все още си мислят, че е Нова година.
а всъщност са минали около 20 минути след нея. Общо взето, беше едно невероятно приключение, особено да ме бяхте видели как слизам и се качвам, особено слизам по стълбите на този въпросния мол, които бяха тип пале. Много яка заря. Ей, това е много яката заря. И Даниел се прибира. Здрасти, Даниел. Повече от вкъщи. Беше ми приятно. Пожелавам ви една чудесна нова година.